Река Марица е главният воден обект на Пловдив, като в рамките на града тя е с дължина близо 13 км и ширина, която на различните места варира между 100 и 600 метра. Малко нетипична ще бъде разходката ни днес. Вместо 10 000 крачки ще се повозим с каяци, като за това ще ни помогнат момчетата от воден клуб Пловдив. И ще ви разходим по река Марица, която всъщност е едно невероятно богатство в рамките на град Пловдив. Марица е най-пълноводната река у нас. Средният и годишен отток на места достига 111 кубични метра в секунда. Извира от Маричинските езера и преди да напусне Рила, в нея се влива малката река Ибър, която дава и първото й име Хеброс. Река Марица във вида, в който я виждаме днес, представлява една напълно завършена екосистема. За разлика от редица други европейски градове, в които реките са вкарани в бетонни корита, в Пловдив Марица е дом за десетки видове птици, бозайници, растения, насекоми и риби. Зеленоглавата патица е най-често срещаният вид по течението на реката, съответно е най-масовият вид, но това е вида, който най-често хората виждат и асоциират с птиците в реката. Когато се загледаме повече, ще видим, че видовете, които почват да се появяват, са изключително много. Имаме почти всички видове лясовички в България, които срещат. Имаме брегова лясовичка, скална лясовичка, червенокръсти лясовички. Свои гнезда в растенията по реката са направили и различни видове мухоловки. А малкият гморец е сред най-характерните й обитатели. У нас се срещат около 450 вида птици, а според някои изследователи около 108 от тях могат да се видят през различни периоди в годината по течението на реката в рамките на града, което е около 25% от всички видове. Друга птица, която е много характерна за града ни, това е горската ушата сова. Те са индивидуалисти, но през зимата обичат да се събират заедно, да прекарват зимата и деня на определени места, които ние наричаме деновки. Реката в границите на град Пловдив попада в две защитени зони от екологичната мрежа Натура 2000. Това са защитена зона река Марица и защитена зона Марица Пловдив за опазване на дивите птици. Предмет на опазване в защитена зона река Марица са природните местообитания, алувиални гори от черна елша и планински ясен, крайречни смесени гори от летен дъб, бял бряст, планински и полски ясен, крайречни галерии от бяла върба и други. Зоната представлява местообитание на редица редки и защитени животински видове, като лалугер, видра, мишевиден сънливец, от земноводните и влечугите няколко вида костенурки, а от рибите – распер, маришка мряна и горчивка. Втората защитена зона – Марица Пловдив, обхваща коритото на река Марица в частта от село Говедаре, област Пазарджик, до гребния канал на Пловдив, заедно с крайречната дървесна и храстова растителност на обща площ от 1117 хектара. Попада в областите Пловдив и Пазарджик. Зоната постоянно се обитава от значителни количества от световно застрашения вид малък корморан. Островите и пясъчните коси в реката, както и дървесната и храстова растителност по бреговете, са най-важното място по поречието на река Марица за нощувка на вида. През зимата образуват такива големи струпвания и само на две места в България са известни. Едното е на Бургас, другото е в Пловдив. И представете си, огромна част от популацията на този вид зимува на тези две места. И също това е единственото и най-голямо струпване на малкия корморан, най-голямата нощувка във вътрешността на страната. Тук птиците могат да бъдат наблюдавани от края на септември, когато пристигат, до края на месец март, началото на април, когато отлитат към местата за гнездене. Малкият корморан е един от трите вида корморани, срещащи се в България. На големина е колкото врана с лъскаво черно-кафяво оперение. Трябва да споменем и други нейни обитатели, например като видрата, нутрията. През зимата могат да се наблюдават изключително редки видове. Тук в рамките на града сме наблюдавали световно засъщената червеногуша гъска, която гнези в тундрата, зимува в нашия приморски район, в Североизточна България, също така в Румъния, но по някои отделни индивиди могат да извършат по-дълги скитания и да попаднат необичайни за тях места. Морски орел.
една огромна хищна птица, най-голямата всъщност хищна птица у нас, която среща. Също сме наблюдавали, ловувайки покрай реката. А на няколко места в града дори има колония от лугери, много рядък, застрашен и също защитен вид. Много други хищни птици, които ловуват покрай реката, като керкенези, мишелови, малкия креслив орел, царски орли и така нататък. Списъка е наистина много дълъг. Един от естествените обитатели на реката са лебедите, които могат да се видят в късна есен около моста на 6 км на околовръстния път на Пловдив на границата с област Пазарджик. Понякога през зимата могат да бъдат наблюдавани по 80-90 птици от два различни вида основно. Немият и пойният лебед и двата вида зимуват при нас. През последните няколко години Марица е отравяна нееднократно след замърсявания от промишлен тип. Това доведе до напълно унищожаване на организмите, които живеят под водата, в това число и цялата рибна популация. От Пловдивското риболовно сдружение Олимпик 2002 заедно със свои партньори се грижат за зарибяването на реката. Тъй като тя има най-големия водосбор в България, в нея се вливат много реки. Почти всички известни риби, които се срещат в Южна България, се срещат в река Марица. Хищни риби почти всички видове, сом, щука, разпер, бяла риба, от шарановите риби, амур, шаран, каракуда. Изобщо биоразнообразието на тази река е огромно. За да се опази рибното богатство, съветът към риболовците е да не бъдат прекалено агресивни по отношение на улова. Риболовците трябва да разберат, че тази риба, която е в реката, тя принадлежи на реката. Тя принадлежи на целия град и искам да ги приканя най-отговорно да не прекаляват с взимането на уловените риби и ако е възможно да връщат целия си улов обратно. Това гарантира едно добро бъдеще за реката. И както стана ясно в началото на нашата среща, спортистите от Воден клуб Пловдив ни помогнаха за това пътуване по реката. Съвсем отскоро те са изградили първото у нас трасе по воден слалом от северната страна на остров Адата. Състезателят минава през 200 метра трасе и 15 вратички, които са по течението и обратно на течението за определено време. В момента, в който състезателя докосне вратичка, той получава 2 наказателни точки или плюс 2 секунди. В момента, в който я пропусне, получава плюс 50 секунди. Амбицията им е да възродят тази дисциплина, която преди няколко десетилетия е била част от календара на Българската федерация по гребни спортове. А в същото време да покажат как спортът и обитателите на реката могат да съществуват в пълна симбиоза. За наш огромен късмет кормораните зимуват от другата страна на острова, т.е. по никакъв начин ние не ги обезпокояваме. Станахме приятели с видрите, нутриите, патиците зимуват при нас дори и плъховете. За мен лично, като човек, който харесва и обича да бъде до водата, е най-важно хората да се замислят върху това какво оставят и къде то отива. Предполагам, че много от хората не знаят, че град Пловдив пие вода именно от тази река. Т.е. изхвърляйки си буклука, прибирайки се вкъщи, наливайки си чаша вода, ти отпиваш от собствения си буклук. Бих искал да апелирам към всички, замислете се върху това.